Здравейте хора! Днес ще снимаме на FC Mobile и ще играем на евента с Барселона за трофея на Испания, а именно Ла Лига. Както казах, ще играем с Барселона и да започваме. Първо ще погледнем отбора. Отбора ми се струва стабилен. И да започваме първия матч. Да видим как ще се справим. Имам доста високи очаквания да спечелиме турнира, защото Барселона е един от гигантите в Испания. И както виждате, играем срещу Барселона, но като гледам статистиките, нашия е по-добрия отбор. И започваме. Като се връща и напредва, дали сте стигнали до значение. Сега Левандовски. Паса и за Педри с извеждащо. Дали Педри ще завърши? Прави го! Обаче... Марк Андре Тер Стеген футбол и нищо интересно. Левандовски сега ще завършва с едно спасяване на вратаря. Ламин Ямал сега. Педри може има. Браво, Педри. Педри е много добър. О, Педри минава, ще завършва. 1-0. Педри побежда. Великолепен Педри просто. Мина защитник на Барселона и шути по великолепен начин, така че Марк Андре Тер Стеген да не може да реагира. Противника чище. Край на полувремето 1-0 за мен. Един доста силен съперник, бих могъл да кажа. Педри, Левандовски. Край на матча 1-0. Тежка победа. Трябва да си признаем. Трябва на противника. Продължаваме към полуфинала. И сега ще разберем срещу кой ще изправяме. Изправяме се срещу Реал Мадрид. Рафиня. Тази атака заради не изглежда опасна. Рафиня ще завършва или ще поддава, решава да завършва и това е гол. 1-0. Брилянтна тики-така от страна на Барселона и завършва подобаващо с гол за Барселона.
Брилянтен рейд на Рафиня, който завърши също така по великолепен. Левандовски. Рафиня. И Педри. Левандовски. Левандовски шут и това е 2-0. Великолепна отново атака от Барселона. И отново завършва с попадение. В 28-та минута. Асистенция на Педри. И вече Барселона може би слага край на матча. Та още не е изминал и първото по време. Много добре да подадете на това няма значение, защото сега центрира към Левандовски. И Левандовски прави резултата 3-0 още преди края на полувремето. Каква Барселона само ни показват? Извинявам се, каква игра ни показва Барселона? Вече коментатора не знае какво говори. И 3-0 на Барселона. Дали обаче Реал Мадрид ще отговори? Балде. Реал Мадрид се взима Мбапе, но съдията няма да продължи атаката. 3-0 за Реал Мадрид, които изглеждат доста отчаяни. Начало на второто по време. Карвахал, Чуамени, Рафиния взима. Той напредва. Пусата е вантаж. Рафиния минава цялата защита. Какво прави Рафиния? 4-0 Рафиния. Великолепен. Великолепен Рафиния. Какво направи само той в тази ситуация? Взе собственоръчно топката. Мина някои защитници на Реал Мадрид. И шут. Рафиния. Дали ще направи хетрик? Рафиния обръща се. Рафиния! Левандовски! Какво направи Левандовски? Явно иска Рафиния да вкара хетрик. И затова беше застанал в засада. И не позволи на Рафиния да вкара своя хетрик. Сега Пао Виктор, който влезе на място на Левандовски, мога да вкара и го прави. 5-0. 68-та минута Пао Виктор, който преди малко влезе. Вкара и гол на Реал Мадрид. Валверде. Мбапе. Какво спасяване на Тер Стеген? Какво прави Арухо? Каква грешка на Арухо? Това е недопустима грешка просто. Родриго се възползва в тази ситуация и разбира се няма как да не вкара сам срещу вратаря. 5-1. Само Мбапе чисти пред. И това е край на матча. Барселона 5, Реал Мадрид 1. Стигнахме до финала и играем срещу Барселона. Начало на матча. Какъв беше този пас на Рафиния? Педри има много пространство, те шути, но Де Йонг е там. Града за противника.
тук се спасихме на късмет. Раухо чисти. Но Рафиня, Де Йонг, Левандовски, извежда Рафиня. Вече не мога да говоря. Левандовски! Гол! Великолепна атака от страна на Барселона и завършва с гол. Великолепен Ямал. Край на полувремето 1-0 за Барселона. Противника използва. Марка Седо, Левандовски. Какъв поглед само на Ламин Ямал към Педри. Педри! Ето това е. Връща за Барселона. Левандовски. Педри! Тук дали ще отговори Педри? Да! Педри се разписва в 61-та минута. Пак добра атака на Барселона. И великолепен гол просто. Гола на Каседо в тази ситуация. Левандовски. Поддаване към Педри! 2-1. Драмата е жива. Левандовски. И това беше всичко. 2-1 за мен. За Барселона. И Барселона печели турнира. Карали сме общо 8 гола. Гол майстора ни е Левандовски и най-много асистенции има пак Левандовски. И съответно той май ни е бил най-добрият играч в турнира. Това беше всичко за края на клипа. Благодаря ви, че го гледахте. Съжалявам за лошото качество на кадри и аудиото на моменти. И ако ви е харесал клипа, не забравяйте да харесате и да коментирате на какви други мобилни игри искате да играя. Чао!